Здравейте! Днес ще ви покажем поредния амортисьор. Това е преден адаптивен амортисьор от BMW X3, X4, поколение G01, G02. Дело на Монро. Пружинно окачване с адаптивен амортисьор. Изключително много прилича на предното поколение, от F25. Пак дело на Монро. С подобни проблеми, а именно, че много рано протичат и бързо се разтропват. Слагаме го на стенда, за да видим каква му е графиката и след това по обичайния ред го отваряме, за да видим какво има вътре и какво се е повредило. Гидрометричен тест преди ремонта. Амортисьор е доста изтекал и се предполага, че графиката ще е зле. Даже няма тук дали ще се види маслото, ама вече не се вижда. Съпротивлението е изключително слабо, макар че това е Монро и не трябва чак толкова да ни очудва. И вече на по-високо натваряне се вижда графиката как се изкриви и как хем е слаб амортисьора, хем въобще не е симетрична. Ще го разглобим и ще покажем какво има вътре и как ги правим по обичайният AirTag принцип. Ето и отворен амортисьор от BMW-то. G01 CVSA на Monro система, 3-тръвен амортисьор. Това е двутръвен, но са вътре 3 камери. Това е стеблото. Главният виновник за проблемите е масления семеринг заедно с водача, чиято вътре втулка се износва. Тук става въпрос за Макфърсън окачване, т.е. цялото натоварване минава през амортисьора, заради което стеблото е по-дебело и, разбира се, имаме много по-високо износване на втулката на водача. Когато се разбие, вече разбива и масленият семеринг. Това е соленоидния клапан, който определя твърдостта на амортисьора. Движи се вътрешността му, се движи посредством магнитно поле от електромагнитния клапан, който тук паш не го виждам къде е. Долния клапан. И така, сега като го съберем, ще ви покажем на стенда как трябва да му е графиката и как след нашия ремонт работи системата за втвърдяване и омекотяване на амортисьора. Финален тест. След ремонта показахме вече какви са му главните проблеми, какво се прави, какво се сменя. На стенда се малко ще ви покажем и как работи системата за втвърдяване и омекотяване на амортисьора. За да сте наясно, че всички адаптивни функции след ремонта на AirTag работят безупречно. Пуснем един ръчен тест, за да е по-нагледно. Пускаме го на максимално натоварване. Сега, пускайки на този клапан ток, електрическо напрежение, ще направим амортисьора по-твърд. Виждате на сгъване и на разгъване в момента какво съпротивление прави. Ето сега стана малко по-твърд. Сега ще го намалиме, променяйки напрежението. Става доста по-мек, доста по-твърд и така. Всичко работи безупречно и ще продължи да работи. Това от нас, до нови срещи!